Кога го направите той второто, бе? Боже, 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 кога ще ги правите сега, бе? И сега, баба да ви даде малко непоискани съвети за бебето. Да знаете винаги мой студено, обличайте го поне с 5, 6, 7, 8, 20 баба дрехи. Ама защо така си го вързала това бебе върху себе си? Ще го задушиш? Камерички няма да го носите, защото ще го приучите грешно, то ще се разглезе много. Няма да го целувате, няма да го прегръщате. Оставете го да реве поне 5, 6, 7 часа. Той ще се успокои, нищо му няма. Развива се дропчета да бъде. Както и не му давате сокче от тия болка на 2 седмици? Ама моля ви, започвайте го това дете, трябва да яде. То не може само да случи. И задължително бебето в отделна стая, защото то, нали, така малко да прави ръбъжа. Той човечът, бе! Ако почне там директори, какво ще правите? Ма къде сте го изкарали това дете? Ма то 40 дена още няма. Къде сте го изкарали? Как така ще го изкарвате? Ма ви знаете ли какво ме причинявате в момента? Бързо да го прибирате, бързо да го прибирате, да го скрите от карконжолите. Значи трябва да му вършиш червено конче задължително, да не объркаш ръцете. Много е важно да не объркаш ръцете. Значи лявата ръчичка задължително, лявата ръчичка може, ако искаш, за по-сигурно може на дясната ръчичка и на дясното кръченце, май на лявото кръченце. И да му измийте очичките. Не забравяйте да му измийте очичките и дупите подмишниците и навсякъде да му измийте, и устата да му измийте, ушите да му измийте, защото е чувало лоши работи, очите, защото е гледало лоши работи. Изобщо всичко да му измийте. Много лоши работи има на мъка. Прибирайте го веднага това дете. Къде ще го искате? Значи бебето в отделна стая няма нужда да спите заедно, какво като сте го родили, какво като сте го носили 9 месеца сега. Айде сега всеки да си сми. Абе с нощ тогава хвърлика нищо. Значи има някакъв вирус сега върху. Не го изкарвайте бебето така бе. Така навънка третия вирус. Моля ви се. По новините даваха, гледала съм, казаха, знаете ли колко са болни. Бързо да го прибирате бебето. Бързо. Чувал съм я още с работа, ама аз да ти кажа, значи има една лелекинче, много хубаво, лекушо. Защото е много неспокоен, много е неспокоен, защото някой го ручава, да ти кажа, много хора има тук. Постоянно го гледат бебето, айде да го прибираш, прибирай го бързо вътре. Скривай го, от всички го скривай. Майче, много е спокойно това дете, много е спокойно това дете, не е добре, нещо слушам, какво ти казвам, бебетата само реват. Твоето е много спокойно. Аз не, че ти съм е сяло. Да кажа, нали знаеш? Ей, за всеки случай.